Уважаемые учители, родители, скъпи сънародници и приятели, щастлив съм да ви приветствам с добре дошли в посолството на България в Москва. Днес България и славянския свят отдават своето дълбоко уважение и благодарност към светите равноапостоли Кирил и Методий, създателите на славянската азбука. Благодарение на тях, ние българите имаме благозвучния ни език, на който е написана нашата книжнина. Тази празнична вечер учениците от българските училища, техните родители и учители, както и родолюбивите ни сънародници по целия свят, ще се хванат за ръце, за да извият кръщно българско хоро и по този начин да покажат нашата сила, дълбоката ни и вярна любов народна към Отечеството, независимо от разделящите ги от него хиляди километри. За мен е чест, че и ние българите, учещи, работещи и живеещи в Москва, ще подкрепим тази прекрасна инициатива. Заедно под звуците на българската народна музика ще се хванем на хоро и по знамето на народния език, историята, култура, традиции ще покажем нашата дълбока гордост, че сме българи, че сме розите на България в далечната чужбина. На добър час! Ah!
Yes.